напредване на подготовката разделих тренировката за крака на предни и задни. Просто с цел да съобразя възстановяването, защото за мен това е най-важното нещо в тази подготовка. Сега преминаваме към същинската част, клека на Смит машина. С 160 кг, плътно додолу, контролирано. Нека да видим как ще се справи. Ползвам и бинтове, когато напредне самата подготовка и усещам болки в колената. И така като пристегна нямам проблеми. Приближихме и с лек преса и следва и най-неприятната част, това да се разтоварим тежестите. Направете го и вие. Лек екстензия за предно бедро. Това упражнение правя едностранно. Първо с единия. Самия мозък функционира много по-добре, когато работим едностранно. Защо? Когато ходим, ние ни подскачаме с двата крака. Първо пристъпваме с единия, а после с другия. Хайде да направим.